и Филип Чемпион Hot Sauce. За български отбор ще видим Станислав Савев Сакса с номер 2, с номер 4 Митко Варинковски Ранен Ган, с номер 23 Симеон Найденов Ел Пистолеро, 33 Димитър Славов Стингър и номер 35 Милен Димитров Кейн. Разбира се, както каза Константин Папазов на пресконференцията, наистина това е шоу и неговия отбор ще участва в шоуто, но няма да е лошо и да запише победа, тъй като в крайна сметка става въпрос за спорт. А както чухте и от нашия репортер Владо Цингилев, повече от 340 мача без загуба в последните 7 години. Не, извинявам се, с 5 загуби в последните 7 години за нито една загуба на територия извън Съединените щати. И 5-те загуби са в щатите. И начало на матча. Убиеца! Доставя топката в коша брутално през главата на Сакса. Да видим сега какво ще направят нашата юнаци. Ето Кейн, обаче залага на традиционната добра стрелба с отскок и карва 2-2. Ескилейта като китайската стена трябва да бъде обикален около 5-6 дни. Виждате какво прави под коша, много добри движения и виртуозно палцово с лявата ръка с табло. Няма да има кой знае каква защита в този матч. Това определено убиеца с топката под коша. Ето го Hot Sauce. Човека, който умее всичко с топката. Просто това бяха запасените движения именно на играчите от Харлем Глобтротърс. Много бързи точки. Аз мисля, че през повечето време днес сметно ще викаме само АИО, защото едва ли нещо той знае какво може да обясним за това, което се случва. Лошия дядо Коледа, Бед Санта, получава пласт от единия край на игрището до другия за 6-2, след минута и половина игра. Кейн пък взима един много здрав чедър, преди убиеца да вземе топката, хубав пас. Сакса хубав финт се дига през всички с движение в стила на Джулио Сървик, но веднага Светкавич на контратака и без Санта към Санта Клаус. 10-2. Знае ли убиеца какво се случва с коша на зала Универсиада? Кейн карва още един кош за българите. Пет. Санта тръгва също на пробив към коша. Пропуска и Кейн взима борбата. Пасът гърба към Ел Пистолеро. Борба под коша отново на Кейн, който се бори да стане MVP за български. Какъв чадър! Чадър! Гошио Младенов обаче е брутален, веднага свири фаул. Сега ще чадър, наистина. Да, ще го видим мистер Младенов в ролята на съдия. Фантастична комбинация между Бед Санта. Голгелит ни показват, защото прякора му е точно такъв. Взима я без никакви проблеми на 3 метра от коша. Ето го и Дюк Тенгъл, който вече се появява и на игрището с микрофон в ръка. Който и коментира мачовете. Предимно коментира, по-малко играе. That's the fizzle I know.
О, въобще не искам да съм на мястото на Сакса днес. Симо на кого? Ел Пистолеро с чадър. Българите разиграват все пак. Естествено, че трябва мира през Симо Найденов и той забива. Симо, който е в очакване на договор за новия сезон, надява всеки момент да излезе в чужбина. Въпреки топлата връзка с волейбола, смяна. Излиза убиеца, влиза Беби Шак с номер 6. Чудесен пас към Hot Sauce. Купринения, който също се появи с 55-ти номер, веднага се отличава с асистенция. Играчите на N2 обаче пазят добре и в защита от началото на матча до сега. Не отварят никакви коридори на българските звезди, за които също има нови попълнения на терена. Първата тройка на сметката на Симо Найденов. И той с цели 7 точки вече. Появиха се за нашите хора Стингър с номер 9. С номер 21 се появи Цветко Цветков, който също от звездите на аматьорската лига. И Джуо с номер 55. Отлично сега се изпросва нарушение. Тейл Куик беше това. Да, Ту Куик. Ту Куик. Георги Чакъров. Ето е перлата сега. Пазен от Купринения, който доста физически се опитва с лакти да го спре. Да видим дали наистина е толкова бърз. Ту Куик. Паса му беше хванат, но Цветко все пак отива до коша. Чадареско от Румъния обаче се навежда там осмото чудо. И този кош не се брои. Нарушение преди това. Купринения вкарва топката. Ето го и професора. О, подветте се за нещо страшно сега. Мъничкият професор. Внимателно следете къде се намира топката, защото може да изгубите от поглед в някой момент. Това е малко олдскул, стара класическа стрелба с скок. От фала. Джуел закъснява с паса към Цветко, който беше само вдясно, готов да забива. И отново Ел Пистолеро. Ето пак професора, какъв пас! Но Hot Sauce успява все пак да го фане през Ел Пистолеро и нарушение на Симо. Смяна и български отбор ще има сега. Милен Димитров, Кейн ще се върне на терена. Закъсняха обаче нашите с смяната. Ето го Силк. И наистина Купринен удар. Купринен изхвърляне на топката. Професора. Бързо се върнаха нашите поне. Казах ви, че трябва да внимавате къде е топката. Тя доста често не се вижда. Това трябва да се повтори един-два пъти, за да се види какво стана. Прави го веднага Румен Ковачев. И с удар в главата. Да, и тук не виждам пас на Купринения.
Тити си има тайм-аут да подчертае малко